За 11-ти пореден път в края на юни овощарите от Кюстендилско се събират, за да отбележат празника на черешата. Събитието има своя история и води началото си от първото овощарско изложение в страната, проведено именно в Кюстендил през 1896 година. Тогава е организирана и първата национална овощарска изложба. След кратко прекъсване, празникът изложение на черешата е възстановен през 2008 година. През последните три години, две нямаше реколта, третата има и то е обилна реколта. За съжаление, тук там удари градушка, което пострадаха стопаните. Проблема обаче остава с многото продукция. Отначало беше дребна, сега от дъждовете наедря, но пък като наедря почна да се напуква и винаги си има проблеми, щом е на открито. Ако може напоследък да са много едри сортовете, което е много важно, същевременно за нашия район трябва да са устойчиви на късни пролетни студове, вече а и на зимни, защото се случват някои неудачи. Освен това, трябва да са самофертилни, за да се създават еднотипни насаждения, да могат да се прибират. Напоследък да се реши въпроса с прибирането, ще се използват вероятно и тези духалки в Гърция, които навлизат към нас. Избрани от Бога, обичани от самодивите, белязани със знака на сакралност, черешите са символ на доброто. Те са предвестници на лятото. Вратата, през която се отваря берекета и успеха на кюстендилския овощен край. В Кюстендил черешата е присадена в бита и културата на хората. Тя е пазена и обгрижвана с любов, с надежда за добруване, оградена е от ритуали и самородна поетичност. Деди убер моме, кукя чем широва, деди убер моме, десетки производители излагат всякакви сортове череши на градския площад, като освен сертификати и наименования и табелки с произход, всеки се старае да представи черешата под най-различна и интересна аранжировка. Тук могат да се видят произведения на изкуството, направени от череши, кукли, бижута, пластики, икони и различни автентични произведения, майсторски изработени от сръчните ръце на производителите на череши. Сега сме направили лазърка. Не знам колко е станала добре, но се постарахме. Вчера цял ден не правихме. Малко трудно ни беше с черешите, поради това, че дъждовете много валяха и почнаха да се скапват. В продължение на 5-6 години правихме и кюстендилско момиче, и Богородица, и пеперуда, и знамето на България. И много неща правихме, танцори правихме. Сега пък нещо по-различно. Използваме сливи, всякакви видове череши. Орехите сме ги сложили като медальон, както и ние носиме. Кое е характерно за черешопроизводителите в този регион? Какви хора са? Какъв е този поминък? Има ли бъдеще? Залязва ли? Ами аз мисля, че не залязва. Хората гледат много череши, но за съжаление реализацията е много трудна на черешите. Не знам, трудно им е. При вас как е? Във вашето стопанство тази година как е? Ами при нас също. Аз бях оставила едно дървче, което не, никак малко не беше, но не можах нищо да набера от него и се молях, разбира се, от други села, за да ми помогнат, иначе всичко остана по дърветата скапало. Всяка година нещо ви тормози вас. Я да. Слана, я слънце е суша, сега пък дъждове. Как се оцелява в такива климатични условия? Той е поминък, как оцелява? Ами трудно, обаче ние сме упорити. И се оцървенено носи името си от... казвал се Яне. Яне му името, бил червен. Як мъжага някакъв, здрав мъжага. И се плашили хората от него там. Като се преминавали, като се... налагало да носят някакви документи там до община, до това и така. Най-червени ли са черешите в Цървеняно? Най-цървени ли са? Да, хубави са, едри са, чисти са, екологично де. Има ли тайна в овощарството? Как се отглеждат
хубави череши. Еми всичко иска работа, иска труд, иска пръскане, иска копаене, нали, иска поливане. Торен и така. Иска труд, сенар. Това е щанда на производителите от село Таваличево край Кюстендил. Стопаните са щастливи, че въпреки предизвикателствата от природата и тази година са успяли да произведат едри и здрави череши. Един късен сорт, виждате, оня минава вече, а този сега навлиза своя апогей. Също тъмна, черна, лъскава череша заслужава да бъде разпространен. Много родовит и трябва да знаем устойчив на късни пролетни слани, което е важно много за нашия регион. На 15 юни ни сполетя едно природно бедствие. Една много силна градушка, която унищожи цялата реколта. Не само черешовете, и градините, и овощните градини, лозята, всичко. На близо 100%. Празник на черешата, въпреки всичко, пак организирахте? Организираме с череши от съседните села, които не бяха засегнати от тая буря, която нас ни връхлетя. Годината е добра до толкова, доколкото последните дъждове развалят продукцията, напукват се черешите. Трябваше по-рано да се... Самата година е малко по-рана и трябваше да се почне изкупуването от по-рано, да се обере продукцията, но с изкупуването сме много зле. Просто търговците се насландисат, дето казват старите хора. Днеска искат жълти, утре искат зелени, други ден искат червени, с различна големина и изкупната цена е много ниска. Празнично ли е на череша? Производителите на празника на череша? Еми, доколкото мога да се каже, е празнично, защото могат да си покажат продукцията. В трудолюбивите ръце на кюстендилските кулинари черешата намира широко приложение. Красиви пити, сладка, компоти и сиропи от череши красят конкурсните маси, а кюстендилци и гостите на града с изумление откриват многообразието на черешовия свят. В Кюстендилско домакините пазят стари рецепти за производство на сладко. Плодовете се налагат с захар и престояват в съд около денонощие, а след това се вари на умерена температура. Има настроение така от сутринта, сме тук от ранни зори с приготвянето и украсяването на тези неща. Има настроение така между нас, разбирателство, разнообразие. Черешите са били познати на хората от дълбока древност. На тези вкусни плодове от край време са се приписвали редица лечебни свойства. От лек за ревматизъм и артрит до храна за спокоен сън. Качествата на черешата обаче признава не само народната медицина. Научни изследвания показаха също ползата от този вълшебен плод. Черешите са богати на провитамин А, витамини от група Б, витамин С и П, желязо, калий, натрий, магнезий, калций и фосфор. Те активизират обменните процеси, подобряват апетита и работата на мозъка и оказват общо укрепващо действие на организма. Черешите помагат при анемията, тъй като обогатяват организма с желязо. Още Плиний Стари в древността съобщава, че римските градинари опитвали да присадят череша на лаврово дърво, за да го увенчаят. Това говори за царствеността на черешата, с което дори славният пълководец Луций Лициний увенчал радостта от победата си. Естетиката на цъфналия черешов цвят, обърнат към слънцето, е наситен с мистична дълбочина. Черешата е символ и украса за аристокрацията и дипломацията във всички общества. Черешата е един от знаковите символи за Кюстендил.